След констелация, човек е добре да си даде време и да позволи на новия образ да работи в него. Не трябва да се взимат никакви бързи решения, особено по разглежданата тема. Самия нов образ или нова картина, както я нарича Хелингер, работи и след време ще стане съвсем ясно какво е нужно да бъде направено. Както казва самия той, ако се движите твърде бързо, вие изпреварвате своята душа и новата картина се отдалечава. Друго нещо, на което да обърнете внимание, е, че няма смисъл да се опитва човек да запомни какво се е случило в констелацията, картините и думите. Така или иначе, образите, думите, които са докоснали човек, стигат и потъват на по-дълбоко ниво. Повечето хора забравят напълно какво се е случило и това е знак, че работата е била много добра. Наистина, полезната работа в констелациите е отвъд мисленето.